Това е клипа за Никола Град. Ето го. Дуди. Ето ме, ман. И сега ще разкажем историята на всички йойота. Първото, не го свива. Абе, я си ми дай йойота. Това е моя сивир. Това е бракмата. Всъщност G5, чай, че спред тока. G5. Китайска Edition. Евеничка. Рокет. Загорелия. Не се смее, бе. Продостар. Единият е метален, другият е пластмасов. Претърпя поражение. И най-накрая ПГМ. Не може да завърти с така даже. Чакай, сега. Лагери. Да, лагери. Централ, на Медора, на джипета. Да. Разбичка. Влиза като пичка. Него е то шебек с йойото. Кутията на чайна G5 буклука. На моя скъп сивир. Ръкавичка. Въженца. Малко тук там с дамски превръзки. Стигала, не се смей. И това беше от мен. Айде, тъшат си Тайлърс.